Правите ли безплатни визуализации? Това е един от най-често задаваните ни въпроси. За съжаление, няма как да направим всички визуализации безплатно, но тази седмица, заедно с пускането на новото ни онлайн приложение за AI визуализации, ще направим възможно най-много представяния на ваши имоти напълно безплатно. Единствено трябва да коментирате под това видео, да опишете имота си и да добавите линк към обява или към снимки на вашия имот. Ние ще избереме най-интересните коментари и имоти и ще ги трансформираме с новото ни приложение. А ако темата ти е интересна и искаш да научиш как в рамките на няколко минути можеш да представиш твоя имот, да представиш своята идея по един интересен и атрактивен начин, последвай ни и следи за новите ни видеа.